може би ще се учудите малко, че спортният клуб е учреден на 30 май 29-та година, пък ние честваме това събитие сега. Това е умишлено, защото тогава е само учреден клуба, а първите състезания са проведени в края на месец октомври. Затова решихме, че и ние ще отпразнуваме тази дата с редица спортни прояви, кулминацията на които са спортните срещи на ветераните, така сме ги нарекли спортисти, някои са много млади, за да носят това име, но спортистите завършили Софийския университет. Между другото, кана ви всички да вземете участие в тази проява, да видите, ще бъде много интересно, защото сещам се в момента, примерно на баскетболната площадка ще застанат и Методи Манченко, който е бив състезател, и Краси Мирев, Асен Спиридонов и други, които са били съставители, които са били състезатели от представителните отбори на Софийския университет. Така че решихме всички поколения, които могат да ходят едва ли не, сме ги поканили да участват в тези срещи. За по 5, за по 10 минути, за по 2 паса деца вика да излезат. Достатъчно и младите хора да видят кои са били преди тях участници в тези представителни отбори. Сигурно знаете, че през университета са минали много големи величия и ние сме горди с това, че университета има олимпийски шампион. Навсякъде по света, като се срещнат ректорите, всеки един от тях се хвали само с две неща. Дали има олимпийски шампион, завършил неговия университет, и дали има Нобелов лауреат, завършил неговия университет. Всичките други работи им остават на заден план. Така че ние сме достатъчно горди с това, че Здравка Йорданова, олимпийски шампион, е била ваша колежка, наша колежка, е била студентка в Софийския университет. Освен нея, има и плеяда други състезатели, които може би е трудно сега да ги изброя всичките, но ще спомена сребърните медалистки от олимпиадите Диана Йоргова, лека атлетика, и Диана Йоргова, спортна стрелба. Едно от задните момичета на България, Анелия Раленкова, Таня Янчева, художествена гимнастика и много други, които имат особен принос за българския спорт. Напоследък все по-трудно и по-трудно могат да се съчетават тези две събития. Да бъдеш национален състезател и студент в Софийския университет, но се надявам, че ще дойде времето, в което отново в университета ще има такива хора, които с гордост ще носят знамето и фанелката на Софийския университет. Знаете всички, че в момента всички спортисти, всички спортни клубове са затруднени, така и ние сме затруднени относно финанси, относно материална база, особено затруднени относно материалната база, но се надяваме в скоро време това нещо да бъде решено.